всички, поздравления за всички номинирани, за всички печеливши. Благодаря на госпожа Мария Бонева за поканата да връчна точно тази награда за моден идол. И тя е... Това, което ще кажа за нея е малко. Тя е много красива, талантлива, много успешна. Тя няма дубликат както в модата, така и в музиката. Работата ми с нея винаги е била удоволствие и това е Гери Никол. Има ли на Уин на 359 Hip-Hop Awards тази вечер, да ви чуя малко? Къде са аплодисменти? Дайде малко да живнем, нали сме българи, нали сме юнаци, нали сме готи. Много благодаря за тази награда, макар че извън музикалната сфера. Смятам, че трябва да допринасяш с стила си и с начина по който изглеждаш, за да имаш последователи и да даваш адекватен пример. Тая вечер съм барнала с едно специално костюмче с камъри, да мога да се виждам от далече Shine Bright Like a Diamond, така че опитайте моите усни, нека са много вкусни и на здраве на всички. Мерси за наградите и на прекрасната Мария Бонева, че организира такива награди всяка поредна година, така че нека да пляскаме за нея. Мерси много! Гери, ти наистина си модна икона, всички те следват. Аз искам да поздравя за последната ти песен. Кажи ми какво ново да очакваме. Два в началото на годината сме, вече си тръгваш с награда. Ами да, много благодаря. За поредна година оценявам тези награди, които получавам. Наистина полагам много труд и усилия, за да стигна до тук. И предстоят ми много нови проекти, колаборации, самостоятелни парчета, така че очаквайте най-хубавото от мен, което предстои. Убедена съм в това. Добре, накрая ми кажи, коя ти е любимата дреха. Предполагам, че никой не те е питал до сега. Ние като Cold Fashion модна телевизия наистина много се вълнувам от това, какво обичаш ти. Ами често казано, точно конкретно като дреха нямам, обичам да е колкото може по-екстравагантно и просто аз да се чувствам окей в него и да се харесвам. Примерно в момента аутфита, който съм си подбрала за наградите, мога да кажа, че ми е един от любимите, защото съм и комфортно и смятам, че е много екстравагантен, авангарден и изглежда много, много добре, се забелязва. Аз ти пожелавам през цялата 2019-та си толкова блинк-блинк и очакваме нова песен. Благодаря също. Пожелавам всичко най-хубаво на тебе на телевизията и очаквайте най-хубавото нещо от мен, което предстоите първо. Сигурни сме. Много благодаря на двамата. Хубава вечер!